Здравейте хора и добре дошли! Днес ще ви покажа какво ям преди и след тренировка, когато съм си купил хубава риба. Днеска за мен е Fish Day, т.е. набарах ефтина риба и когато набарам от този вид месо риба, много обичам, но понякога е скъпа и не винаги намирам, сега намерих много ефтина скумрийка. Ама много ефтина. Не, много, не е много ефтина, ама пак ефтина. Както и да е, сега ще ви покажа какво ям преди и след тренировка, какво мога да ядем. И го наричам Fish Day, защото обикновено, примерно тази скумрия се взех вчера, но вчера примерно ядах телешко и в смисъл не исках да смесвам видовете протеин, защото щеше да стане много, как да кажа. Сами аз не ми се еде така, примерно ако ям телешко или свинско, не ми се еде риба. И затова рибата оставих за днеска и сега ще хапна една риба и след тренировка още една риба. Като, примерно, сега ще ви покажа какво имам предвид. Примерно за целта взимам един тиган. За целта взимам един тиган, нагорещавам един тиган. Нали, служил съм да се нагорещава. Взимам рибата, ето така изглежда рибата. Три скумрийки са. Нали? Три скумрийки. Те са готови, изчистени. Готова риба. Само отварям, взимам две парчета риба, измивам ги на мивката, ето е, измиваме, нищо не ни прави, ето е, така изглежда скумрият, ето, само че капи, за да ни капи направо в тигана, ще ви я покажа в тигана. Оправям и другата рибка. И остана една, която ще ми е за утре, за обяд или за вечеря. И понеже да не е само риба, ще ям риба с панак и ориз. Взимам една чиния, в който ще сложа ориза. Ориза ми остана от вчера. Ето тук в тази кутийка си бях оставил малко оризче. Все още е добре. Вчера готвих пиле с ориз, телешко. В смисъл едни много ефтини пилешки бучета бях взимал. И това готвих. И сипвам ориза тук. Ето го. Измивам си купичката. Може да ми потреба пак. Ето това е количеството ориз, тази купичка е 200 грама, 250 грама, понеже аз се знам, даже е към 300-400 грама самата купичка, но този ориз не е 400 грама. 200, 250, 300 грама ще го ям на два пъти. Единият е сега ще хапна половината ориз с едната риба и малко спанак и си оставам, спанака ми е наполовина. Значи спанака е около 100-200 грама, ще изям половината спанак с половината ориз и едната риба. Това са 200 грама. 200 грама месо, протеин, 200 грама риба, само да обърна и ще ви поговоря. Защото я готва без мазнина, тази скумрийка ни слага мазнина и залепя по тигана, макар че тигана е не залепя, пак залепя. Просто да обърна, да нагласа малко. Даже мога да е намаля лекичко. Идеята тук при тази риба е, че ядем, ако правите като мен, нали, ако готвите като мен, показвам ви това, примерно идеята тук е едната риба е 200-300 грама, условно, защото са 3 риби килограм, нали, аз взех 3 риби за килограм риба, килограм скумрия, 3 риби за 6 лева, от 7,99 или от 8 лева и нагоре беше нещо такова, 7,99 на 5,99, взимах тази риба, тя беше около килограм, ако разделим на тези 3 риби, значи по 330 грама и 30, нали така. Обаче, грубо ги казвам, 200 или 300 грама рибката. Двете риби я правят 500 грама, я ни правят 600, нали. Така че
условно казано по 200-300 грама, но все пак има и кости, и кожа, нали ще отделим някаква част от рибата, така че чисто месо, което ще вземем, не го слагам повече от 200 грама на риба. Нали? И затова ви казвам, че нали, повече от 200 грама няма да е месото. Тоест, ако е 20-25 грама протеина от едната риба, която ще изям сега, стават 40-50 грама протеин. С 100 грама ориз, който ще ми даде 50-60 грама въглехидрат, стават 40-50 грама протеин на 50-60 грама въглехидрат и от спанака 10-20 грама въглехидрат и 5-10 грама, няма и толкова, 2-3-5-10 грама протеин, станаха 40-50, твърдо 50 грама протеин, въглехидрати ги дигаме, стрема са да ги докарам до 100, т.е. мога да капна и малко хляб или още малко някаква салатка да се измисля или нещо за десерт, за да дигна малко въглехидратите преди тренировка. След тренировките ще намаля малко въглехидратите, мога да изключа от пръска, мога да изключа разтреснеца, защото пръска от кремата, само да обърна и ще продължа да говоря, защото тя е почти готова мазничка, идеална става. Много обичам риба, но нали ви казвам, не всеки път има или не всеки път намирам или някой път е скъпа и не ми се взима. И сега късмет извадих. Бях тръгнал да ви говоря, че за след тренировка можем да изключим хляба или ориза, т.е. сега да се опитам да изям повече от ориза и хляб малко и нали, това е другото, мога да дигна въглехидрат с ориза. И за след тренировка да ми остане по-малко ориза, да имам само едно парче риба с малко спанак. Това е идеално за възстановяване. И затова и аз така кръствам видеото, нали? Затова така съм кръстил видеото Fish Day, My Fish Day, т.е. много пръска тази риба нещо, което става влага риба. Направо си пусна на сок. Идеята ми е, че затова и кръствам така това видео Fish Day, защото когато е Fish Day, днес какво съм ял? Вчера бях взел две пилишки бучета, беше ми останало едното пилишко буче с ориз в тавата, в тавата с ориза ми беше останало едно пилишко буче. Станах, ядах едно кисело мляко с захар. На закуска изядах едно кисело мляко с захар. Потренирах малко, ама лека тренировка. Малко за раменете разкърших. Нали? 2-3 упражнения за рамене, малко да се натоваря, така да се по... как да кажа, да се позагрея малко. След това ядах пиле с ориз. Нали? Като това пиле с ориз, беше само едно пилешко буче, което е пак 100-200 грама месо и другото ориз. И аз понеже ми останал ориза и имах рибата и затова ви казвам, че си бях оставил рибата и си бях планувал днеска да ям риба. Тоест днеска тези три риби трябваше да ги ям, но пилешкото буче ми останало вчера, днеска цял ден щях да ям само риба. Ето това место пиле щях да ям три пъти риба, нали. Сутринта на обяд към 11-12-1 часа риба. Вечерта към 7-8 часа, 6-7-8 часа още една риба и после сега към 10 часа още една риба и лягам. Нали, това ми беше плана, но понеже ми остане едното буче от миналия ден и то по-хубаво стана, така че разнообразя, сега ще ми остане едната риба и за другия ден. Така че, това ви казвам, примерно от двете риби, ако взема 100 грама въглехидрат, ако са 500, а половин килограм риба, ако ги изям и двете, нали, на две яденията, пак казвам на два пъти на две яденията, ще взема около 100 грама протеин. И от бучето да съм взел 20-30 там грама протеин и от спана други работи, овесенятки, кисело мляко и другите неща, които съм взел, ако съм взел още 20. 100-150 грама протеин на мен са ми достатъчно, аз съм по-малко от 100 кг, на мен ми идва по грам, грам и половина на телесна, тегло на телесна маса. Затова ви казвам, че на мен това ми стига и на мен това ми е идеално. За моето тегло, това, което се храна, ми стига. Само, че пръска, тя е почти готова, още малко, така че е по върта. Хубаво да стане. През това време трябва да се измия спанака, аз много заговарям. Много говоря и все пак да показвам, взимам инструменти. Взимам спанака и го изсипвам в гингира, за да го измия. И сипвам остатъка от спанака, той е около половин пакет, 100-150 грама спанак. Няма, свърши, беше хубав, обаче свърши и избиваме спанака. Хубаво, хубаво така. Хубаво, много хубаво спанака, защото да няма да ни едем, нали, нежелани истории. Затова го избиваме хубаво и спанака е готов. И
практически вече имам спанак, ориз. И си приготвям една купичка, вече добавя рибата. Обаче ще отворя, защото стана много задимено. Всъщност, прозореца може и така да ми се отваря. Така че ще поотворя малко. Трябва да се избърша. Много се задими нещо. От рибата много се задими. Обръщаме за последно. Ето. Комрийка. На скара или на тиган, кой както иска. Две риби са, две скумрийки. И са почти готови вече. Даже една така ще извадя, една голямата. Голяма, малка, няма значение. Нека да има. Благодарен съм, че има и рибка да хапнем. Само че голямата няма да е толкова готова, затова голяма ще остава за после. И без това сега не съм много гладен и ще ям повече риб. После ще ям повече риба, ще остава да се допече. Докато това още малко ще я поизчакам, докато говоря тук с вас. И ето така изглежда яденето ми. Имаме ориз, нали? Имаме една виличка, да го разродкам малко да поеме. Орисче, спанак, спанак пресен. Ориз, можеше го направя спанак с ориз, мислих да правя спанак с ориз. Обаче викам сега спанака, като го свъра, като го попара в ориза, един път. Първа термична обработка, варене, нали, попарване, леко да умекне спанак. После като го сложи във фурната да се запече, то спанак ще стане на нищо. Аз така не го обичам, нали, едва аз обичам пресен спанак, като зеленчук, като зеле. Зелето го ям, си реже от зелката, или в салата зеле или спанак мога да ям. Но иначе, или зеле с мръвки също мога да ям, нали, примерно прясно зеле или кисело зеле, нали, но да усещам вкуса. Иначе като е в някаква манджа, като е много сготвено и понякога почва спанака почти не си личи, нали? Той е вътре между ориза и повечето на ориз ми място. Па така, като че ям ориз, ориз да е, като че ям спанак, спанак да е, като че ям риба, риба да е. И затова ви казвам, това е моето предложение за добро ядене. Това ядене, риба с спанак или риба с ориз, можем да го използваме както преди тренировка, така и след тренировка. Това е едно от основните хранения. Месо с зеленчуци. И тук в случая е риба, която риба е малко по-мазна, нали? Тя от месата, които е малко по-мазна, особено скумрията е доста по-мазна. Но аз не ям много, как да кажа, често. Избягвам да ям често скумрия. Примерно на 2-3 седмици в месеца веднъж два пъти да си взема една скумрийка, две. Е така, като видя някаква промоция да си взимам скумри, наяждам се хубаво с риба, ям цял ден fish day, ям скумрия хубаво. И знам, че този ден съм ял риба, нали? Знам, че на обяд съм ял риба, вечерта съм ял риба, взел съм си дажбата от риба, както се казва. Или мидиш ли ще, риба ли ще, или някаква така, нали, някаква храна, като видя изгодна промоция, примерно миди хубава и обичам много риба. Нали, другите екзотичните не ги взем много, първо са скъпи, второ трудно се намират, трето не ги знам как да ги приготвям, какво да правя. Тая риба е лесна работа. Взимам рибата, бам на тигана. Правя си малко ориз, правя си малко спанак и яденето е готово. И пак ви казвам, моята цел, за да запазя моето си тегло, нали, аз не искам да качвам много тегло, искам, ако мога да кача, ама с тази храна няма да стане, само с тази риба и с този ориз няма да стане. И аз съм наясно с това, че затова гледам поне да се храна да държа моите килограми, т.е. гледам въглехидратът да ми е 2:1, т.е. на 100 грама въглехидрат, 50 грама протеин, за мен това е супер, супер добро ядене. Т.е. дали това ядене ще ми е преди тренировка или това ядене ще ми е след тренировка, за мен това ми е оптималното ядене. 100 грама въглехидрат на 40-50 грама протеин, това за мен е голямо хубаво ядене. И пак ви казвам, това не си мислете, че е лесно. Значи 100 грама въглехидрат мога ги вземем от 100 грама захар, нали, която е разтворена, да кажем, в кисело мляко или в прясно мляко, мога да дигнем въглехидрата много. Но аз ви говоря за истинско ядене. Говоря ви за хляб, за ориз, за зеленчуци, за риба, нали? Значи, много по-трудно се дигат калории и енергия и захар и изобщо нутриенти, макроси с неистинска храна, т.е. примерно с вафли няма как да дигнем, ще дигнем калориите, нали, но те са, как да ви кажа, от тия калории мръвка по нас не мога да направим, нали, примерно от вафли, аз примерно оня ден тренирах много и си взех едни вафли, колкото да залъжа глада, нали, тренирах, бях гладен и нямаше какво да хапна,
И викам, че ай си взема едни вафли, видях там някакви вафли и си взех така за бързо, нали, малко енергия, колкото да възстановя малко за бързо, докато стигнат до доброто ядене. Но ако ни хапна, примерно, месо с зеленчуци или ориз с нещо, картофи с нещо, може и само зеленчуци да ям, пак ще се неям. Или вариво някакво, примерно леща, бобче, нещо. Но въпросът е да е някаква манджичка, която да има повечко неща. Да има повече макронутриенти, макроси, т.е. нали, или примерно да седна да ям лещ с хляб, да, и малко салам, ако има екстра, нали, или пък боб с салам или с нещо, нали, с хляб. Това е ядене, хубаво ядене. Но, примерно, не мога да кажа, че една вафла е ядене, нали. То е пак храна, тя ще ми даде някакви 300 калории или 400 калории, ако е някаква шоколадова вафла, обвитка с шоколад вътре спалнеш, нали, ако или са някакви бисквити големи, такива цял пакет. Нали, те пак дават някакви, те ти дават енергия, нали? Но тая енергия, нямаш нужните витамини, няма минерали, няма, не е жива храна. Затова аз обичам да ям жива храна. Обичам рибата, бам, тигана, една салатка, малко ориз лише, картофи лише. Аз по принцип повече обичам рибата с картофи, нали? Аз това ми идва малко, как да кажа, ориза малко ми разваля вкуса на рибата, но ще ям и с ориз. Изключвам тигана и изваждам едната риба, за да ви презентирам моето ядене. Изваждам ето тази риба, по-малката. По-малката едната ще е бумна в чинията, защото голямата ще остава още малко. Само дали ще мога да извада, да ми направя беляча, от едната ръка държа телефона. А, успях да я фана. Ето така. Това ми е рибката. И ето така изглежда моята вечеря. Само къде да оставя рибата, за да презентирам. Ето тук така. Ето това, като пак ви казвам, че половината от... Ето така изглежда моята вечеря. Само не знам да се вижда. Риба с спанак и с ориз. Като половината ориз ще го ям сега, даже повече от половината. Половината спанак и едната риба. И после остатъка от ориза и спанака ще ми е след тренировка. Мисля малко да потренирам, си измисля някаква тренировка. Надявам се да съм ви бил полезен и надявам се да ви е харесало моето предложение и да съм ви мотивирал да си приготвите точно тази рецепта, която ви показах. Тя е лесна. Взимаме някаква риба, аз в случая използвах скумрия, защото е по-мазна и е по-ефтина. Тук се намира ефтинко, казах ви 3 риби за 6 лева, по 2 лева рибата. За мен това ми се видя добре, добра оферта и затова се възползвах и си взех. Ще хапна се една риба преди тренировка с малко салатка, ще хапна втората риба. И съм напълно готов, мога да лягам, както казах, то направо ми се доспи от толкова много тренировки, от толкова много протеин и от толкова много ядене. Няма как да не ми се доспи, аз съм изтощен, заредил съм с храна и идва време за почивка. Така че това е моето предложение, хранете се разумно, тренирайте разумно, бъдете здрави и гледайте моите видеа, подкрепете ме с един палец нагоре, ще се радвам ако харесате моето видео, ако искате абонирайте се за канала ми. Нали, следвайте ме за повече информация, задайте ми въпроси долу в коментари, намерете ме в социалните мрежи, питайте ме ако имате въпроси. Надявам се да съм ви полезен и да мога да ви помогна и да ви дам добра информация. Чао, довиждане, чуване, гледайте моите видеа и бъдете здрави и щастливи. Чао!